парчета. История. Египетските пирамиди са архитектурни структури, изградени в Древен Египет. Повечето от тях са построени като гробници на фараоните и техните съпруги по време на Старото или Средното царство. Най-прочути са пирамидите от некропола в Гиза, по крайнините на Кайро. Няколко от тях са сред най-големите строени някога. Най-голямата е Хеопсовата пирамида в Гиза. След 2600-та година преди Христа в Египет са построени много пирамиди. В строителството им участват десетки хиляди работници. Огромните им размери и съотношението между отделните елементи навеждат на мисълта, че те са съобразявани с математическите и астрономическите познания на египтяните. Пирамидите са свидетелство за почитта към боговете, но същевременно, чрез тях, фараоните оставят в историята траен знак за своето съществуване и могъщество. Най-известни от египетските пирамиди са трите пирамиди на Хеопс, Хефрен и Микерин. Те са разположени в права линия. Архитект и главен надзирател на строежа е Хемон. Пирамидите се намират на западния бряг на Нил, в Мемфиския некропол. Древните египтяни вярват, че това е земята на смъртта, защото на запад залязва слънцето. Техните домове са се издигали на източния бряг на реката. Най-голяма е пирамидата на Хеопс, с височина 147 метра и дължина на всяка от четирите страни на 230 метра, която е почти изцяло запазена. Липсват мраморната облицовка и върхът й. Пирамидата на Хефрен е по-малка, а тази на Микерин Менкаур е съвсем скромна. От трите пирамиди, само тази на Хефрен все още има частично запазена оригинална мраморна облицовка. Пирамидите са построени от големи каменни блокове, тежащи средно по около 2 тона. Счита се, че Хеопсовата пирамида е построена за 20 години и строежът е завършен през 2580 година преди Христа. Султанът Алазис Осман, живял от 1171 до 1198 година, решил да събори пирамидите в Гиза. Той започнал с Микерин Менкаур, но се отказал след 8 месеца, тъй като задачата била непосилна. Парчета. История. Долината на царската история, некропол на царете в Древния Египет. Приема името си от разкошно обзаведените гробници, построени тук за царете от 18-та, 19-та и 20-та династия. За разлика от предишните предпочитани пирамидни гробници, тези се състоят от серия от проходи и камери, изсечени от скалата. Подобно на камерите в пирамидите, те са били предназначени само за приемането на саркофага. Храмовете, посветени на култа на мъртвите царе, са построени в равнината. Гробниците обикновено имат поредица от три коридора, водещи към най-вътрешните им пространства. Третия коридор води към предверие, откъдето се намира основната камера. Покрива и често се поддържа от стълбове, в кухина в пода, в която е положен тежкия гранитен саркофаг. Към главната камера са разположени различни помощни камери. Тъй като се смяташе, че мъртвеца, придружен от Бога на Слънцето, плава през подземния свят през нощта в лодка, стените на гробниците често са украсени с текстове и сцени, изобразяващи това пътуване, и дава на мъртвеца инструкция за курса. Гробницата на Рамзес IV. Древно стълбище с рампа в средата води до входа на тази гробница. Върху трегера на вратата са изобразени Изида и Нефти, които се покланят на Слънцето. Отдясно на входна стена са фигурите на копц, които вдигат ръце в молитва. Сцените и надписите са боядисани върху мазилка, почти всички от които са изчезнали. В главната камера е царският гранитен саркофаг, покрит с надписи и релефи.
парчета. История. Гробницата на Рамзес IX. Тази красива гробница има някои отлични стенописи. Първия коридор на лявата стена може да видите царя, изобразен в присъствието на Характи и Озирис. По-надълбоко над вратите на две малки камери има текст на похвала на Ре. На дясна стена царят е изобразен в Параклис в присъствието на Амун и богинята на смъртта Мерцегер. Първата камера с покрив, поддържан от 4 стълба. Кратък проход преминава към гробницата с саркофага. Парчета. История. Гробницата на Мернептах. Из входните коридори са изписани текстове от похвала на Ре и сцени от царството на мъртвите. В камера капака на царския саркофаг изобразява покойната фигура на царя. Парчета. История. Погребалният храм на Хачепсут е погребален комплекс от полускален тип в Луксор, наричан още най-свещен от свещените, издигнат от фараон Хачепсут. Вграден е в северния край на Варовиковите скали на Дейр ал-Бахри и в много отношения се различава от храмовете на останалите владетели. Той е така оригинален, както и личността на самата владетелка. Хачепсут е единственото дете на фараон Тутмос I и първата му съпруга Яхмос. Омъжена е за полубрат си Тутмос II. След смъртта на мъжа си, 21-годишната Хачепсут се качва на престола, като лишава от това право от 12-годишния си доведен син Тутмос III. Обявява го за едноличен фараон, а тя самата управлява като негов регент. Половин година след това жреците я обявяват за пълноправен фараон. Царицата господства над Египет в продължение на около 21 години. Още с взимането на властта тя започва грандиозни строителни работи, включително изграждането на храма. След завършването му, скалният храм на Хачепсут в Луксор надминава всички съществуващи подобни египетски структури, а неговите размери, архитектура и декорации удивляват съвременниците. Вграждането на храма в скалите не е случайно, а специално търсен ефект. Хачепсут не жали нито време, нито средства за строителството на своя храм. Грандиозният план, по който е изграден комплекса, принадлежи на архитекта Сененмут, фаворит на царицата. Самият храм е вграден в стръмна варовикова скала с височина над 100 метра. Състои се от три огромни тераси, разположени една над друга и свързани с дълги наклонени рампи с стълби в средата. За храма са присъщи важната роля и количеството на колоните както във вътрешния, така и във външния дизайн, изобилието на статуи, релефи, многоцветни стенописи, луксозното обзавеждане и разнообразието на вложените материали. Всички тези черти са характерни за храма на Хачепсут, но са и типични за храмовата архитектура на новото царство. В храма на Анубис Бога е представен по традиционния начин с тялото на човек и глава на чакал. Тъй като египтяните използват минерални, а не растителни бои, цветовете все още са сравнително запазени.
Преди в целия храмов комплекс са се намирали около 200 статуи, 140 от които на сфинксове. Скулптурите представляват Хатшепсут в три образа – като Озирис, фараон и като сфинкс. При тяхното създаване е обърнато специално внимание на външния вид на царицата, като лицето и всеки път е детайлно изваяно. Благодарение на това днес ние можем да си представим как точно е изглеждала Хатшепсут. Парчета. История.